Здравейте хора, и днеска сме тук, за да направя ревю на един сервер, ако ми се оправи това. Ето, то е логото на канала ми. Да. И сега да започваме. Значи, сервера ще го има долу в описанието на нещата, за да мога да влезнете. Ето, казва се Batixcraft, има 14 човека, не е много известен, но всяка вечер от 20 часа, всяка вечер има евенти от 20 часа, пише. И да, сервер е добър. Аз поне съм влизал много пъти в него, не съм се развивал, но за да се регистрирате, пишете регистър парола. И вече пише Teleported your to spawn. Трябва да ви изписват от страни в чата. Чайте само да настроя тук това, да се вижда повече. Чакайте. Ето бе, оголемихме екрана. С един от моите клипове. Както виждате, това е сервера. И да започнем с ларповете. Ако не ви се, може да напишете LARP и там ви излизат всичките. Ето. Има LARP. Значи, ще започнем с LARP казино. LARP казино. И сега изчакваме 5 секунди, за да ни телепортира. Ще показва всичко в сервера, защото той е много голям. Да, ето го. Това е LARP-а. И да, честно казано, това е. Как се го направи така светка? Сега LARP. И следващия LARP Enchant. И пак изчаквам 5 секунди и ни телепортва на LARP Enchant. Ето. Това е LARP Enchant, той е точно до спавна, мога да си изтичате. Хора, и сега трябва да отида само до татъка да видя нещо, защото забравих. Върнах се, докато додатка нещо, дали всичко се наред, защото моето куче направи някакви порази, някакви неща, порази. Чай да питам, то пита, и сега има в българи 100%, ето, има ли българи и сега всички ще отговарят, защото това е български сервер, аз. Минетекс, да, и ето. Всички пишат, че са българи. Но всъщност, всъщност няма да показвам. Ди! Това сега ако има скина на Ди. Каква? Ди! Хора! Това беше Ди! О, боже, хора, видяхте ли DOD? Всички ли го видяха? Всички видяхте DOD. Добре, мисля да остава вие да си разгледате, защото вижте колко ларпа. Опа. Това са всички, има и TNT. Да, и това беше за този клип и до скоро.